И здравейте, потребители на The Lord of the Rings Conquest. Това сме ние с... кой се пада? Третия епизод. Как цвети, бе? Третия епизод от Rise of Sauron. И предполагам... Ох, няма да пише цвети. Ти си пишеш 8. 12-ти епизод е това. Какъв 8? Да, пада се 12-ти. Значи е 12-ти, но ме не убиват. Опа. Стрелец. И Амри. Абе, стига си бегама. Знаеш, че убием капитана. Аз ще убия другия лоре. Шо? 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 А сега ще убия мейджовете. Копипейст? Чакай, че ние в един момент забих и си гирам така. Чакай, бе, ние трябва да завладявам. Абе, ти знаеш, че аз се набутах там при други. О, е! Yes. This will be so cool. Ох. Бомичка, бомичка, приказвам. Аре, почнахме до 1000 скаути. Иш, иш. Абе, я дръжме. Аре, убихаме. Утепаха трола. А не, още не мазаха. Ето Лориар, дет му се качи, сега ще го размаш. Убиха трола! Файтинг! И ще убия Митко. Но той ще спасява точно в този момент на смърт. Я с тем добьем стачки. Друж. Дед. Убив два мало скачки. Но останаха два мало. Аз ще ги убия. Та мъско тихи ми целиха само на топък. Убих единия. И втори. Давай, Влади. Някой да щупи това, сещаш. Аз мога да го прескочиш. Аз не мога. Ето. Штрак. Прескочи му е. Прескочи го. Ето не мога. Абе, направи го, Влади. Аре, че ме разхвърляха мене. Ох. Давай, Мите, ти ще успееш. Аре, убиха ме. Но мене сега ще ме спална там. Ето. Шифт! Е, колко лайни! Фъкни това, бе, вида! О май гаш, тука са 1, 2, 3, 4! Вижда това, но много лайни! Виж, че ти дем напред на това. Чакай, сега че ги избием за това. Дръжте скъп. Изпуснах го! Шетинг!
Бе, тоя един двойник. Чакай, аз не знам, че трябва да ходим едната. Чакай последна бомбичка. Деца, шифт. Няма хода тук, не знам. Не си хора. Има трол. Вече има хора, я гледам колко съм много. Let's go. Да бе. Ох, так, то как мне излета поточка. Стой. Тихо. Дыш. Честито. Бих. О, я сам ще ги убив. Влизам си в кожата. Защо играх скал през цялото време и изобщо не ми стана ясно? Не, не ги да бутам. Ти? Аз съм много напред да събавя всички. Аз си някакво ботче бутам. Аз се занимавам тук с арчерите. Правиш. Убиха тук едното ботче. Сега само аз бутам. И лайон някакво. О, седи на ударите. Седи на ударите. Хайде, хиво. Само... Ясно, ние изобщо не обясняваме. Да, верно си. Но няма си какво да обясняваме вече. Да, те хората всичко знаят. Но ме кеш просто как фалил ме на топък. Ома гъб пропуснах да е живото. Много силно я фалих. Аз па не го пропуснах. И аз. Не, просто много ме кеш как фалил топък. Где? Много надалече е хълната. Ох, че се бие ме. Я, грунт. Да ми аз тук ставя атаката на средния бутон да се хълнам. О, капитанчики. Единия умее капитан. Сега ще учепим убили. Кио.
Още ли има жив капитан? Ума, вот если спама как капитан. Да, знам. Да. Ние това ни е цел да покажем на хората какво трябва да правят на мисиите. Нали? Да. Мога да сме на музика. Ти вика. Ще ми покажем клипа. Мога да пустим музика. Абе, аз да ти кажем, този клип не съм го гледал. Нито показ, само от филма с по-какво част. Не го ли помниш един филм? А, да, сетих се. Мале, кой си треска отгоре? Крала. И това е сабскрайбът лайк. Да, чао.